Папагали от цял свят в Пловдив. Живи, свободни и красиви. Във форум Тракия до 15 ноември. Всеки ден от 10 до 20 часа. Макао Гарден Шоу. Ела, виж и се снимай с папагали от цял свят. Заслужава си! Това е чудесно, може да хванеш сега папагала. Естествено, той ви дава и подарък. Ето го подаръка. Едната ръка папагала. Ето го първо. Така го отвори подаръка. Се омъжиш ли за мен? Силно да чуем. Браво! Защо направиха предложение за брак? Браво! Добре, сега стоп да приемаме. Макао Гарден Шоу. Папагали от цял свят са във форум Тракия само до 15 ноември. Уникално изживяване, без клетки и прегради. Емоция за малки и големи. Екзотика от цял свят. Това е Макао Гарден Шоу. Почувствай джунглата на папагалите и се снимай в нея.